И какво става, хора? Аз съм Чичо Стела и днес ще снимаме Казвам да за 24 часа. А това е... Малък изрод такъв не разбрали кога трябва да почнеш да се представяш. И какво става, хора? Аз съм Чичо Стела и днес ще казваме да за 24 часа. А това е... Кристо! Аз първи предизвиквам Чичо Стела да парзаля по тази парзалка с едно дете, защото е голям човек и забавно ще бъде. Ще го направиш ли? Да. Кристо, аз направих твоето предизвикателство, тъй че твой е ред в момента. Тъй че ще ме лапаш ли? Сега се чуках, ама няма как, като чука и не пита. Еми... Да! И така, хора... Този клип, това беше всичко от него. Лайк, subscribe, камбанка, пустите линк в описанието да видите мой мърч и се надявам да се видим отново. Това клип ще стане топ от... Мале, убихме ги. Чичо Стела! Убихме ги от... Чичо Стела! Цял ден снимаме, гладен съм, не съм ял. Въобще няма време за такива глупости. Ето тук пуши една цигара за 2 минути. Защо мало? Няма как, по график трябва и сега да ходиш при друг ютубър, няма как. Времето е гледане. Айде, дърпай набързо и да пушиш. И да пушиш няма. Айде, че те чакат. И какво става, хора? Аз съм The Boxing Studio и това с мен е... Кристо! Кристо, обявявам ти пранк война за 24 часа. Добре. Сега аз, хора, ще го практа и шамар един ще му ударя. То това покъс си виж, че може да му плаква и безнаказано. Сега ще му хвана шилната глава и ще нава в коксата. Не! И благодаря за гледането, хора. Палец нагоре, лайки, събкар за капанката. Чао от мен и от... Чакай да гледате Христо! Здравейте, хора, аз съм Чичо Стела. Аз съм The Boxing Studio. И това е... Кристо! Днес сме в гората, понеже е по-тематично, защото днес ще ядем зелена храна за 24 часа! И затова сме дошли тук в майката природа, за да ядем вкусни зелени ябълки. Каква вкусна и зелена ябълка! Много вкусна ябълка. Напомняме за моя мърч. Посетете долу линка в описанието и си купете от моя нов мърч. До сега си чуках от. Стела, той се зададе. Снимай го по-отблизо, ще убием рибата. Много ги нещо направим. Снимай го. Защо да съм мислил? Не знам. Обаче... Как ще правим бирания?